TNT Run, както винаги, но този път играта е невероятна. 9 човека, гледайте, това е игра, това е игра. Тук сме с Ванчето 09, която този път няма да говори. Няма да говори, но ще играе. И така. Това е нашия приятел Прожектор, той много обича да препречва пътя. Между другото, Ванчето 09 няма да има скоро канал. Не може да се оправим с програмата и за снимане. Не записва гласа и... Това е ужасия. Паднах на втория етаж. След тук трябва да се спасявам. И Ванчето 09 Lost the Game. Каква? И Габи 79 Lost the Game. Да. Този път се задържа. Ей, аз умря. Толкова ми препречи този пътя. Много ясно, че ще умра. Сега какво? Ще чакаме ли? Да, май ще чакаме. Ще поизчакаме малко. И после... Ето, играта свърши. Бохкоб. Ето виждате какъв народ. Каква народ. 7 човека и аз 8. Да видяхте компаса ми. Той беше от преди малко. Преди малко спечелих. И затова си имах компас. И сега почваме. Това е Габи 79. Тя също играе с нас. Габи, кажи нещо. За дъга! Немай, че ще паднеш. Къде знаеш? Кое? Че ще падна на втория етаж. Защото стоиш мирно, като стават 4-3 секунди. Внимавай, че ти препречват много пътя. Знаеш. И за първи път някакъв той е да кола Lost the Game, а Габито е в игра. Тя е малко новаче. В тази игра говоря. Аз чувам и умрях. Тя е новачка в тази игра. Аз се чувам. А пък аз имам 3 епизода зад гърба си в YouTube. Това не съм умряла първо. Това беше малко нечестно. Аз умрях доста по-назад. Сега какво да кажа, че не зная. Какво да ви кажа, братчеди? И така, израз. Какво да ви кажа, братчеди мои, ваши, наши? И ми още една игра и край. О, Ванчето 09 Lost the Game. Какъв Ванчев. О, гледай такъв грузофил. Най-вече. Това ма кефи много скина. Ще го следвам. Че му напиша много си готин. Алекс има 6 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Написа ми ок. Супер. Паднах. Как точно? Ванче. Как това се случи? Просто не знам. Как паднах? Гадни са прожекторите, Габи. Какво да правиш? Прожектори с прожектори. Его. И сега влизаме в последната игра, която ще видите за този клипе. За това наше клипе. Наше, ваше, тяхно.
Коментирайте! О, някакъв написа XD. Йей! Да живееш на Марс. Между другото, отново им към Тасия само за 5 дена. Пак е нещо, ще снимам доста клипове. През тези 5 дена. Набачках един код. И умрях. Сега ще спечеля, за да ви стане интересен клипа. За да ви стане интересен клипа, освен ако някой не ми препречка този, който сега трябва да падне. И е с някакъв падна и умря. По-голяма вероятност да победа. Каква глупост направих наистина. Еми, хора, това беше всичко от мен. Когато бъде този клип качен, сигурно ще последва и друг. Така че, аре, чао!